Здравейте, приятели, аз съм Брик. И сега ще ви покажа как да си преинсталирате Windows, ако сте на Windows 8 или Windows 8.1, няма значение. Би трябвало да работи и при Windows 10, но при Windows 10 не знам дали със сигурност работи. Както виждате, аз съм на Windows 8, не гледайте, че има стар бутон, сложих си го. Така, отваряте ето тук, отваряте си настройки и настройки на компютъра. И сега натискате общи. Смъквате надолу и виждате тук обновяване на компютъра без това да засяга файловете ви. Ако компютърът не работи добре, може да го обновите без да загубите снимки, музика, видеоклипове и други лични файлове. Какво значи това? Като натиснете старт, компютърът ви ще се рестартира и после за 15-20 минутки той ще се преинсталира, но не напълно. Всичко от цето ще се изтрие, нали, игри, такива работи, програмите, с които идва вашият компютър, няма да се изтрият. Ето го и премахване на всичко и преинсталиране на Windows. Ако искате да възстановите началното състояние на компютъра, може да го нулирате и да премахнете всичко. Тук като натиснете старт и компютърът или лаптопът ви ще се преинсталира и ще дойде както са ви го донесли, примерно от някой сайт или както сте си го закупили. Точно така ще дойде. Аз си го преинсталирах преди няколко дни, но за да не си загубя игрите, аз го преинсталирах с това. И лаптопът ми наистина стана много по-бърз. Така че и вие може да си го направите. Изберете си кое от двете искате. Няма да съжалявате. Ще ви стане супер бърз лаптопа или компютъра, на каквото сте. И пак казвам, трябва да сте на Windows 8 или Windows 8.1. И това беше всичко от мен. Ако ви харесват моите клипа, абонирайте се, харесайте и коментирайте. Чао, чао!